Ананиев, първо ще минем точка B6, която гласи проект на постановление за одобряване на промени по бюджета на Министерството на здравеопазването за 2019 година във връзка с увеличаване на капитала на търговско дружество и проект на решение за даване на съгласие за извършване на парична вноска в капитала на многопрофилна болница активно лечение Свети Панталеймон, Ямбол, акционерно дружество Ямбол. Знаете, че и когато създавахме правителството и колегата Волен Сидеров като депутат от Ямбол, това го беше поставил като условие пред неговите избиратели, а и ние още от 2013 година работиме по тази тема. Така че надявам се да го подкрепите това решение, защото сега болницата в Ямбол е в едни павилиони. На практика, но Ананиев, нещо по въпрос още на колегите да осветлиш. Уважаеми господин премиер, уважаеми колеги, с проекта на решение се предлага да бъде дадено съгласие за увеличение на капитала на многопрофилна болница за активно лечение Свети Пантелеймон АД, град Ямбол, за периода 2019-2021 година с парични вноски в размер до 27 милиона лева. Увеличението на капитала ще се извърши чрез издаване на нови акции след извършване на парични вноски, както следва. За 2019 година вноска в размер на 8 милиона и 100 хиляди лева, през 2020 година вноска в размер на 13 милиона и половина и през 2021 година вноска в размер на 5 милиона и 400 хиляди лева. С проекта на постановление се прави първата крачка по изпълнение на проекта на решение, като се одобряват промени по бюджета на Министерството на здравеопазването за 2019 година за допълнителни плащания в частта на финансирането на бюджетното салдо за сметка на централния бюджет в размер на 8 милиона и 100 хиляди лева. Няколко думи за самата болница. Лечебното заведение разполага с структури и дейности единствени в Ямболска област. Акушеро-гинекологично отделение, неврологично отделение, урологично, ортопедично, инфекциозно, отделение по трансфузионна хематология, обща хирургия, съдова хирургия, която обслужва пациенти не само от град Ямбол, но и от областта. Павилионният тип, както казахте вие, на лечебното заведение, крайно амортизирания сграден фонд, влошените битови условия, вследствие на остарялата леглова база и затруднените комуникации между отделение и лаборатории затрудняват дейността и конкурентоспособността на болницата, обслужваща около 120 000 души в Ямболска област. Извършеният анализ на дейността на болницата показва тенденция на цялостно подобряване на финансовото състояние на болницата, но тя не може да си позволи да със собствени средства да построи новата болница. С предвидените с проектите на акт средства за увеличаване на капитала на дружеството ще се създаде възможност за изграждане на нов болничен блок за 250 легла, на чиято територия ще се реализират дейности на лечебното заведение. Площта на новата болница е 32 000 квадратни метра РЗП на 10 етажа, като се предвижда и ново строителство на ниско тяло, където да се осигури инфекциозно отделение с прогнозна площ до 2000 квадратни метра. С реализирането на това инвестиционно намерение ще се подобри обслужването на пациентите, условията на труд на персонала, привличането на специалисти и ще направи многопрофилната болница Свети Пантелеймон АД Ямбол стабилно лечебно заведение и ще бъде създадена възможност за прилагане на най-съвремени и ефективни методи и технологии за диагностика и лечение на гражданите на град Ямбол и на областта. Благодаря. Колегите да знаят, че 40 години от първата копка. Да, така че от хилядите сгради започнати и недовършени на времето, но мисля, че сега параметрите на държавата са по-добри и можем да го позволиме това да се случи. И 17 павилиона, да пази Боже да си болен там. Така че се надявам в рамките на година да приключите с болницата. Част А, точка четвърта също искам да
ни подкрепите. Това е проект на постановление за одобряване на допълнителни разходи по бюджета на Министерството на образованието и науката за 2019 година. Това са 20 милиона за училищни автобуси на децата, които возят децата на училище. Всички, които са по-остарели, могат да създадат риск да се подменят, така че Вълчев и това да се направи бързо. Благодаря, господин премиер. Уважаеми колеги, с предоставените средства ще бъдат закупени и подменени над 100 училищни автобуса. Не казвам точно число, тъй като в момента проучваме потребностите. Всъщност не ги знаем, но както вие заръчахте, те ще бъдат насочени към тези, които са най-стари, с най-много изминати километри, съответно има най-голям риск децата да пътуват с тях. Ако се закупят преобладаващо по-големи автобуси, ще бъдат за повече деца. Средната цена на едно място е по-ниска. Това не ви се бъркам. Имате специалисти, решавайте го. Важно е, че колегите ще ги подкрепят и можем да си позволим тези пари заради живота и здравето на децата. Благодаря ви на вас.